В, а, във всички, тя е инженер, тя е и психолог, и е треньор по продажби, и е бизнес консултант и е обучител в първата за България менторска програма за топ търговци. Тя ще сподели малко повече за това. И днеска темата ни е задаването на въпроси с помощта на невронауката, така че госпожа Дамянова, не искам да губя нито една минута повече от ценното време на всички и микрофона е ваш. Добре, много благодаря. И много вярвам, че мога много да ви дам, даже и да е само за 1 час. Виждам колко много сте тук и ми става изключително приятно, че има толкова много хора, които искат да отделят от личното си време, за да работят върху себе си. И може би това е причината да сте добри. Но тъй като винаги може да станете още по-добри, затова всъщност Сашо прави такива неща. Той има мисия в живота да помага на търговците, най-интересната, но може би и една от най-трудните професии. За мен нямам какво да ви казвам, защото аз в случая не съм важната. Обожавам да продавам. Продавам повече от 30 години. Обучила съм много хора, може би вече са над 10-11 хиляди на продажби, като всъщност, тъй като не успяхме да намерим някаква методология от учебниците, се наложи да си създадем наша собствена методология и точно за това ще говорим сега. Директно си споделям екрана, за да можем да започнем. Искам само Сашо да ми каже дали всъщност всичко е окей с споделяне на екрана, да ми кажеш дали го виждаш целия. Окей. Та какво ще учим сега? Ще учим за умението да задаваме въпроси към клиента. Наистина е едно от най-важните умения и то с помощта на психологията или на невронауката. След малко ще ви кажа какво означава невронаука, защото може би някои от вас не знаят. Това е нова терминология в продажбите и изобщо в науките. Съществува от не повече от 15 на 20 години в този си вид. С какво се занимавате? Предполагам, че над 99.99% от вас са търговци. Ако не сте търговец, моля ви да напишете в чата цифрата 1, за да може Сашо да каже и да помогнем и на нетърговците, защото това работи и при всяка една комуникация, която имате. С какво се занимаваме? Консултантска фирма сме от 25 години. Правили сме почти всичко, което е свързано с развитието на хората, независимо от това дали ще се намерят нова работа, независимо от това дали ще правим психологически консултации, независимо от това дали ще ги обучаваме. Всичкото това, което представлява същността на всеки един от вас като индивидуалност, която може, разбира се, да се развива. Ако имате въпроси, имам една огромна молба към вас. Ако имате въпроси, моля записвайте си ги, защото накрая ще отделим 10 на 15 минути поне, за да може и да отговаряме на въпросите ви. За да можете да научите нещо, трябва да си доизясните нещата, разбира се, които са важни за вас. Срещаме се днес. Вие имате страшно много въпроси. Дори този въпрос, дали изобщо нещо ще научите, дали няма да си загубите времето. За да можете да се убедите, че нещо ще научите все пак, съм ви сложила QR код с нашата онлайн менторска програма, която се казва myjobistosell.com. Или на български, моята работа е да продавам. И всъщност ние като търговци или като собственици на бизнес, ако имаме измежду вас и собственици на бизнес, наистина нашата работа е да продаваме. Ако сте успели да си
да си отворите сайта през QR кода. Моля, дайте сигнал, за да можем да продължим напред. Добре. Знаете ли, че успеха се измерва по един и същи начин за различните хора, които се считат успели? Аз, разбира се, не се считам за най-успелите, защото знам, че имам още много път да извървя, за да мога да кажа, успях, най-накрая го направих, въпреки че в случая мога да кажа, че повечето неща, които съм си ги планирала, съм успяла да ги постигна, но имам една грандиозна цел, като Сашо, която, ако успея да я направя, ще мога да отида и аз близо до 4-то ниво. Та 4-те нива кои са? Ниво номер 1. Нищо не правя, само мрънкам. Имам усещането, че повечето хора са така. Ниво номер 2. Освен, че мрънкам, аз, когато имам проблем, който мога да реша, предпочитам да не си създавам проблеми и си премълчавам. 3-то ниво, искрено вярвам, че по-голямата част от вас ще бъдат поне на 3-то ниво, да имате нормален живот и да имате баланс между работа и между лични предизвикателства, които си поставяте пред себе си, за които също трябва време. И ниво номер 4, там са всъщност истински успешните хора, които страшно много дават на отсрещната страна, много учат и много, много, много искат да се развиват, искат да работят върху себе си. Ако в момента не искате да се замисляте за това, можете да се замислите на по-късен етап, но всички ние искаме да сме успешни, нали така? А ако искаме да сме успешни, ние трябва да положим известни усилия, за да можем наистина да го направим. Ще си говорим за продажби. Виждате на екрана едно от най-добрите определения за продажби, които аз лично съм срещала, а имам, може би, към 13-14 определения за продажби, кои от тях по-обширни, кои от тях по-кратки и не дават много представа. Но това е на един от най-скъпо платените тренери в света, при който също много съм учила продажби. Той се казва Стефан Шифман и това е за мене наистина определението за продажби, което съвпада и с моето виждане за това какво означава да продавам. Какво означава да питам клиента какво прави, как го прави, къде го прави, с кого го прави, защо го прави и като търговец с продукта или услугата, които продавам, аз да му помогна той да го прави по-добре, по-лесно, по-бързо, да спести пари или да спечели пари, да получи много хубави емоции, да се чувства добре, да се чувства защитен, да се чувства сигурен. Това означава да продавам. И сега отдолу ще видите на български език колко отвратително е определението за продажби. И може би и заради това много често към нас, търговците, се отнасят все едно, че сме някакви натрапници, които губят само времето на отсрещната страна. Виждате и примерите. На български език ние даваме. Ние не надграждаме. Ние даваме, клиента ни дава пари. И виждате примерите. Продавам от корисни подбуди, продавам се, ама не да се продам, така че да получа това, което заслужавам, а да се продам, като върша нещо подло, безчестно, като подливам вода на другарчето, примерно, и всякакви такива неща. Ако не сте срещали това определение, може да си направите снимка на екрана. За съжаление, няма да мога да ви изпратя презентацията, защото ни я правят дизайнери,
И аз съм разписала, че няма да я изпращам някой да не вземе дизайна, който те са ни направили. Но какво означава да продавам? Точно това. Да задавам въпроси. И сега ще се учим какво и как да правим, така че да не задаваме глупави въпроси, ами да задаваме психологически обусловени въпроси към нашия клиент. Ще си говорим за невропродажби. Какво означава невропродажби? Невропродажбите са всъщност част от маркетинга. Невромаркетинга, това е дисциплина, която обединява всички научни изследвания, които са в областта на маркетинга и на невропсихологията. Какво е невропсихология? Невропсихологията изследва по кой начин нашия мозък влияе на нашите усещания, по кой начин нашия мозък предава команди на цялото ни тяло и на различни части от мозъка, които всъщност ни помагат да вземаме решения. Или по-накратко казано, как нашия мозък реагира на всякакви маркетингови послания, на всякакви външни стимули. Има една книга, която е преведена дори и на български. Това може би е най-добрата книга, която е в областта на невромаркетинга, на Мартин Линдстрьом. Ако искате, може да си я запишете. И тя се казва "Биология на купуването". Ако още я има по книжарниците, можете да си я купите. И там много неща са обяснени. По кой начин всъщност се случват нещата в нашия мозък. Може би сте забелязали, когато влизате в магазин, как има определени светлини, как има определена музика, как има определен мирис. Всичко това е направено не защото собствениците на магазина така са решили, а за да могат да ни въздействат да купуваме повече. И по този начин клиента, ако ние сме клиента в този магазин, клиента се влияе. Те ни влияят върху мозъчните вълни. Доказано е, че мозъчните вълни са много близки до вълните на музиката с 528 Hz и те точно такава музика много често пускат в това, което е някакъв вид търговски обект. Какво трябва да правим като търговци? Трябва да можем да усетим нашия клиент, за да можем да му въздействаме. И това е последното научно откритие, което открих, което е от 2014 година. Правено е от научно-изследователска организация, която има огромна тежест. Forrester Research Center. Тук можете също да си сканирате QR кода и в последствие да проверите за тези от вас, които говорят английски, по-обширното изследване, което е правено. Но всъщност какво казват купувачите, какво казват нашите клиенти? Че 88% от търговците не разбират изобщо техните проблеми. Камо ли да се пробват да им ги решат. Тоест, само 12% от търговците могат да усещат клиента, което за мен е изключително нисък процент и точно заради това най-често правя такива обучения, които казват как да усетим клиента, какви въпроси да му задаваме, какво да гледаме в неговите отговори, така че да можем наистина да си затворим сделката накрая. И така, как да спечелим клиента? Трябва да се познаваме много добре. Продукта или услугата на първо място. На второ място, трябва да познаваме много добре продуктите на конкуренцията. Много често трябва и да сме си направили екселски таблици, които да сме ги научили наизуст. Защото клиента най-често може да се набави информацията онлайн, но той не може да направи сравнителен анализ, или поне аз не съм попадала
на такива сайтове, в които да мога да си направя сравнителен анализ за два продукта, за две фирми. Търговеца какво прави? Търговеца, ако всъщност нямаше нужда от нас, щеше да има просто екселски таблици, в които клиента да може да се сравни и да вземе решение. Ние обаче трябва да подтикваме нашия клиент, той да може да вземе сам информирано решение с наша помощ. Как? Като задаваме подходящите въпроси в подходящата поредица, в подходящото време. Интонацията ни е много важна. Паузите са много важни, които правим. Скрити хипнотични модели трябва да се научим да ползваме задължително, за да можем да подтикваме клиента да вземе решение. Много често ми казват: ти ме караш да манипулирам. Аз казвам: не. Аз изобщо не казвам никого да манипулира никой. Аз казвам, че ако вярвате във вашия продукт или услуга, вие трябва да можете да въздействате на клиента, той да вземе правилното решение и да купи от вас. И за това ви трябват умения. myjobistoSell.com е нашата онлайн менторска програма. Тъй като аз повече от 20 години и уча, и преподавам продажби, съм изучила къде, що има методология за продаване. Те са 16 на брой. Или поне аз познавам 16 на брой, някой може да познава повече. И тъй като никоя от тях не проработи на 100% за различните бизнеси, в които аз съм влизала като обучител, се наложи да си създадем наша собствена методология на продажба. Какво ви говори ПОПВК? Имате ли някаква представа? Това е нашата методология. ПОПВК. Можете да напишете в чата. Защото предполагам, че някой може и да налучка. Това е най-логичното наименование, което сме дали. Хареса Попчев ви казва. Много ми хареса. Някой друг? Това са все важни неща, ама не е това методологията за задаване на въпроси, защото всъщност ние не планираме да задаваме въпроси, ние го правим. Ние го научаваме. Както Попчев каза, аз ги уча да декламират стихотворение и аз това си го откраднах от него, защото много ми хареса, то е точно това. Друг някой да се престраши нещо да напише? Или ако искате пък изобщо да не ви мъча и направо да ви кажа какво означава това, комбинирахме 4 метода на убеждаване, като всъщност тези методи, които ние комбинирахме, ги ползвахме от това, което най-много е работило при нас, само при някои бизнеси е работило, пък при други бизнеси не е работило. И комбинирахме спин продажбите. Това е, може би, преди да дойде COVID, това беше най-добрия модел, на база на който съм направила стотици обучения. Но всъщност спин продажбите работят тогава, когато се продава индустриален продукт, тогава, когато се продават застраховки живот, тогава, когато се продават консултантски услуги, много по-слабо работят, тогава, когато се продава реклама също, когато се продават продукти, които са примерно за селското стопанство, зависи от цената на машините, понякога работят, понякога не работят. И всъщност се оказа, че спин продажбите в някаква част от бизнесите изобщо не работят.
Фунията на задаване на въпроси, това е сравнително нов инструмент от невромаркетинга, от невропродажбите. Научно доказаната методология The Six Whys, 6 защо въпроса, които може би е една от най-добрите в света, но там пък нещата са много разхвърляни. Няма как ние да сложим клиента на разпит, защото 6 защо въпроса, това може да го накара той да се отдръпне от нас и да каже: добре, изпратете ми вече по имейл, че нямам време, както много често клиенти казват. И четвъртата методология, която всъщност вложихме в нашия модел, това бяха хипнотичните езикови модели на скритото убеждаване. И сега спим продажбите. Спим продажбите. Аз тази методология я обожавам, защото рядко не е работила. И това всъщност е разработка за клиент, което сме правили. По тези въпроси ние всъщност разработихме скрипт, с който клиента си дигна продажбите с 14% за една година, което е много. Много сейлс тренери могат да ви кажат: ние дигнахме продажбите с 50%. Абсурд! Нали? Това за мен няма как да стане. Само от едно обучение по продажби може да се дигнат продажбите с 50%, но там играят много фактори. Не е само от тренера, който е правил обучението за спин продажби. Там има 4 вида въпроси. Те се задават задължително в тази последователност. Situation, problem, implication and need payoff questions. На български: ситуация, проблем, въпрос пусни мухата и накрая се задават вече въпроси, насочващи към решението клиента да купи нашия продукт. Като някой от вас учил ли е за спин продажби или не? После можете да ми кажете, когато се задавате въпросите. Няма подробно да говоря за спин методологията, защото тя е включена в нашата методология. Сега ще отидем към различните вида въпроси. Колко различни вида въпроси познавате? И тук искам всички да запишете в чата. Колко различни въпроса всъщност вие самите ползвате, когато комуникирате с клиента. Давайте. За 30 секунди очаквам всички да се включите. Да, не, 4 въпроса. Отворени и затворени, добре. Светослав, 4 вида въпроси. Той може би знае фунията на продажбите, щом казва 4 вида въпроси. Мария, 5 вида въпроси. Отворени и затворени. Освен отворени и затворени има и други въпроси, но всъщност да, отворени и затворени въпроси са най-често срещаните въпроси, които ние задаваме. Колко от вас знаят с кои въпроси трябва да започнем разговора? Хайде да пишем, ако са затворени, да е 1, да започнем разговора. Ако започваме с отворени въпроси, цифрата е 1. А ако започваме с затворени въпроси, разговора с клиента, цифрата 2. Браво, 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 Сашо, много са ти добри търговците, браво! Браво, точно така. Значи винаги започваме. Свързваш ситуационен за болката, за решението и за последствията. Това са всъщност 2 вида въпроси. Не, 3 вида въпроси. Така, значи винаги започваме с отворени въпроси, разговора с клиента, ама винаги, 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 винаги. Винаги. И сега, какви са 4 вида въпроси? Някой написа в чата,
че имаме всъщност 4 вида въпроси. Може би този някой знае фунията на въпросите. Това е невероятно добра методология. Винаги започваме разговора с отворени въпроси, след това уточняващи, след това затворени и накрая обобщаващи, които да могат да накарат клиента сам да стигне до решението. Малко помощ ще ви дам за фунията на въпросите, защото много често имаме големи спорове, кои въпроси са отворени, кои са затворени и тук всъщност 4 вида въпроси. След това, ако ви остане време вечерта, като приключим тренинга, можете да започнете да си правите някакви ваши въпроси, за да можете да си направите сами скрипт за клиент, за разговор с клиента. Отворените какви са? Винаги започваме разговора с отворени въпроси. W въпросите ги наричат на английски. И започваме с какво, кога, къде, защо, как, защо. Как, кой, какъв. Втория вид въпроси, по фунията на въпросите, това са уточняващи. Те също са отворени въпроси. Това бих искала да го запомните. Но там задълбаваме много надълбоко, защото клиента трябва наистина, това е тук по спин методологията, трябва да му задълбаем болката и да му кажем, той самия всъщност да разбере, ние да му помогнем той самия да си каже на себе си, че всъщност той има много сериозен проблем. И запомнете, че уточняващите въпроси не можем с тях да започнем разговора. При затворените много често търговците казват само да или не, ама това не е вярно. Затворен въпрос е, ако трябва да избираме между няколко алтернативи, бялото, зеленото или жълтото, например. Или пък каква цена сте готови да платите. Аз много често обичам да задавам този въпрос. Когато даже и да дам цена 5 лева, всички ми казват, ох, много е скъпо. Единичен, често количествен отговор, най-често за цената е това. И обобщаващите въпроси на края на фунията на продажбата, те всъщност обобщават това, което ние си мислим, ако сме го предали на клиента, той всъщност сам ще го каже накрая. Няма да има нужда ние да задаваме каквито и да било въпроси допълнително. И тук имаме общо взето 2 вида въпроси в различна модификация. Ако разбрах правилно, вие считате, че това, което има като проблем, трябва да го решите сега веднага. Или пък, значи се споразумяхме, че ние започваме да работим от другия понеделник заедно, ще ви изпратя това или онова на имейла. Фуния на въпросите. Можете да си правите безброй фунии на въпросите по време на един и същи разговор, но винаги, когато трябва да изчистите ново възражение, вие започвате от началото. Винаги започвате от началото на фунията на продажбите. И тук търговците много често ми казват, ама ти ме караш да се държа като идиот. Аз трябвало да питам клиента неща, които са очевадни. И моят отговор е да. Да, трябва да питате клиента, дори и за неща, които са очевадни, защото ние възприемаме света по различен начин. Ако не се научите да задавате въпроси, а пък вие да гадаете какво се мисли вашия клиент, няма да имате особена подобряемост в работата ви на търговци, няма и да направите много повече сделки с вашите клиенти. И сега, коя е най-голямата грешка? Какво правят търговците? Отиват при клиента и те веднага са готови да продават, което е грешка, която никой от вас не трябва да допуска. Отиваме примерно на поредната среща с клиента и го питаме, имате ли нещо за мен този път? Или готови ли сте вече да работим заедно? Аз съм била на посещения с много търговци при техни клиенти и всъщност
в повечето случаи се потрисам, след като всъщност сме учили как да задаваме въпроси, обаче не сме разиграли скриптовете поне в продължение на 2-3 дена и те много често, търговците, питат така: имате ли нещо за мен? Готови ли сте вече да работим заедно? Друга грешка, която много често се допуска: прескачат се етапи от фунията на задаване на въпроси и ние, понеже много знаем колко нашия продукт е по-най и колко много говорим на клиента за нас, за това, че сме в нова офис сграда, за това, че имаме пазарен дял еди колко си, за това, че имаме наскоро много фирми празнуваха 30-та си годишнина, значи това беше по всички презентации, които аз съм преглеждала, за да можем да ги променим заедно. И това е категорично не. Клиента не се интересува от нас изобщо, той се интересува от себе си. И за това ние трябва да се научим да питаме въпроси такива, които касаят клиента и да говорим през максимум 10% от времето за нас. През другите 90% от времето да говорим за нашия клиент. Другата методология, която включихме, това е The Six Whys методологията, 6 златни въпроса защо. И това е всъщност свързано с възраженията. Първо, всички ние имаме, много ни харесва да се придържаме към статуквото и затова първото защо, което трябва да накараме клиента сам да се отговори, що изобщо трябва да променям нещо, което работи. Второто защо точно сега трябва да го променя, а пък то, ако не стане точно сега, най-вероятно никога няма да стане. Третото защо сте ми вие? Ние можем това да си направим и сами. Нямаме нужда от вас. Примерно, ако доставяме продукти на магазини, наскоро правих обучение на такъв клиент с 60 и не знам си колко си хиляди продукта имаше, които можеше да се доставят до книжарници, железари, аптеки, всякакъв вид почти магазини. И всъщност тогава търговците много често казват, че то пък да работя с вас, аз мога да си работя с други доставчици на такива продукти, които имат много по-голям брой от съответния вид. Та ние можем и сами да си го доставим, можем да си го доставим от друг. Четвъртото защо да ви се доверя изобщо? Ние изобщо не се познаваме, не сме работили заедно. Петото защо пък точно с вас да работя? Имаме си доставчик, той е много по-добър от вас и сме доволни от него. И шестото защо, което почти винаги възниква, въпроса за парите. Защо е толкова скъпо, защо да ви дам толкова много пари? Та, ако се научим да задаваме тези 6 вида защо, най-вероятно по пътя на продажбата ние ще стигнем до затваряне на сделката, ще вземем да я затворим тая продажба. И последното, което ползвахме, това са скритите хипнотични езикови модели. Тук виждате лявата колонка и дясната колонка. Лявата колонка е хипнотичния израз, дясната колонка е команда за изпълнение. И в четвъртък и петък, миналата седмица, правихме 2 дена само ролеви игри по нашия модел, по ОПВК, психологически обусловени въпроси към клиента и то поредица от психологически обусловени въпроси към клиента. И всъщност разигравахме до безкрай в продължение на 2 дни, само това правихме. Хипнотичен израз. Не искам да ти казвам да купиш този трактор, това е твое решение. Обаче, като казваме не искам да ти казвам, ние всъщност вкарваме команда за изпълнение след това. И сега ще видим следващите 3 месеца ще следим какво се случва, какво са продали, какво не са продали. Но гарантирано с тези хипнотични изрази те ще могат много неща да направят. Всъщност това е част от хипнотичните изрази, които те ползват. Другото, не сте длъжен да вземете решение сега. Ако си спомняте, това беше второто защо. Защо точно сега?
Клиентите много обичат да отлагат. А колкото повече отлагат, толкова повече не ни се получава продажбата. Или пък някои фермери, тъй като миналата година им беше много лоша изкупната цена на зърното, и тази година много фермери ще се намират оправдание да не купуват нова техника. Те всъщност имат нужда от нова техника, защото така се увеличават бързината на работа и респективно печалбата. Другия хипнотичен израз, който разработихме специално за тях, е някои фермери си купуват нови трактори сега, въпреки това, че изкупната цена на зърното е била много по-ниска миналата година. И така виждате, вече мисля, че не е нужно да ви казвам и другите хипнотични изрази, които са най-важните, иначе те са страшно много, но в момента за 1 час ние нямаме време всичкото това да го направим. За да можем да продаваме, много е важно да познавате себе си. Кой съм аз? На първо място, кой съм аз? Какъв типаж съм? Дали ще е според Хипократ? Дали ще е според диск модела? Дали ще е според на професор Даниела Илиева, 4 вида хора? Дали всякакъв вид психологически профил или по NLP, по невролингвистичното програмиране, винаги работи. След това, кой е моя клиент? Има начини да открием кой е моя клиент. И всъщност доста упростени начини има да открием кой е моя клиент, за да можем да разберем по кой начин да му продаваме. Всъщност, красотата на това, което продаваме, е в очите на отсрещната страна. Това го е казал Шекспир. А не в нашите очи, а в очите на отсрещната страна. И за това ние трябва да питаме клиента какво се случи, как се случи, защо се случи, какво направихте, как го направихте. Изобщо трябва да сме абсолютно наясно, че задавайки въпросите на клиента, ние наистина трябва да погледнем света през неговите очи, а не през нашите. Сега, какво ви говори тая картинка? Можете пак да пишете в чата, за да можете да обменяте информация помежду си. Какво ви говори тази картинка? Каква е вашата представа? Каква е вашата представа? Тези, които се занимавате с милиони неща, моля ви, преустановете, защото нищо няма да научите. Нали знаете, че вече мултитаскинга не е на мода? Едно време, когато правихме подбор на персонал, ни караха да търсиме хора, които могат да правят 5-6 задачи едновременно. Ужас, Светослав! Няма достатъчно количество алкохол. До тук видях 4 различни гледни точки, защото гледаме с нашите очи, които са различни. По този начин гледа и нашия клиент. Някой обича да пие вино, браво. Офиса на сватбена агенция, някой си мисли за работа. Но най-често е сватба, празненство, парти, сватба, празненство, парти. Имаме едно хубаво украсен двор на къща. Може би Нели си мечтае да живее в къща и аз много си мечтая, ама няма да стане в този живот. За следващия съм го планирала. Бизнес, някой го вижда като бизнес, да. Ако е декорация на сватбена агенция.
Но най-много е празник, празненство, сватба. Ето тук имаме скъпа рустик декорация. Може би Пенка е графичен дизайнер. И така сега виждате ли има сватбена агенция? Браво! Мога да пратя снимката. Да, за следващия може и в дворец да живеем, никога не се знае. Въпросът е какво си мечтаем, защото нали знаете, че нашия мозък не разпознава какво си мислим и за какво мечтаем и какво е реалността. И затова трябва много да внимаваме. Предполагам, знаете, че над 90% от мислите, които имаме всеки ден, са повторяеми, а над 89% от тях са негативни. Тоест, първото нещо, което трябва да направим, е да се отървем от негативните мисли. И това наистина е много, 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 много важно. Трябва да знаем, че имаме стойност. Аз толкова се ядосах точно по време на COVID, че даже написах и книга, която издадах. Продай на себе си идеята, че струваш повече и заслужаваш повече. Може би поради простата причина, че и аз самата много често имам ниска самооценка. Така как да си говорим с клиента, както си говорим с най-добрия приятел. Е така, както си говорим с най-добрия приятел. Защото клиента го усеща. Особено ако сме на по-малко от метър и половина разстояние, ние също обменяме енергии с нашия клиент. И ако сме настроени, той пак няма да купи, той го усеща, така че моля ви, преди да отивате при клиента, се зареждайте, така че да излъчвате увереност, ма не само да излъчвате, ами и в мозъка да сте на 100% уверени в себе си и в стойността на това, което ще дадете на вашия клиент. Така как да си говорим с клиента? Как да си говорим? Много често, на мен самата също много често ми се случва, предполагам, че и на всеки от вас се случва, огромни усилия полагам да предам нещо на отсрещната страна, което е свръхважно, защото знам, особено когато правя обучение, знам, че ако търговците са били тук, ако слушат внимателно, ако си записват, ако практикуват, те ще стигнат до тук в развитието си и в уменията си. И всъщност много често никой не ме разбира, да се налага по 100 пъти да го повтаряме, по 100 пъти да го разиграваме. И къде всъщност е причината? Не в думите, а в това как сме ги изказали. Колко сме показвали, че вярваме на себе си. Каква е била позата? Каква е била интонацията ми на гласа? Сега, ако не ме гледате, всъщност, ако искате, за да ви помогна да направим едно упражнение, сега ще ви кажа едно и също нещо по два различни варианта. И вие ще кажете кой от вариантите повече ви харесва и кой от вариантите повече ви дава увереност, че това нещо може да се случи, че мога да ви съдействам. Сега вариант 1 ще ви кажа, днес ще си говорим за неща, които са много важни за вас. И ако започнете да ги прилагате, вие наистина ще можете да направите повече продажби. Това е вариант 1. След това ще кажем и как сме се чувствали в чата. И вариант 2. Днес ще си говорим за неща, които са много важни за вас. И накрая, когато приключим,
вие ще можете да стигнете от нивото, на което сте били, на нивото, на което заслужавате да бъдете. Айде сега вариант 1. Вариант 1 пишете. Ще ми се доверите ли, ако ви го кажа по този начин, като се надявам, че не сте ме гледали? Ужас, да. Да, точно така. Точно така. И вариант 2 не е най-добрия, защото сме онлайн и всъщност няма как да си предаваме енергия, но да, точно така е. Къде е Хогуартс, че не го знам това място? Замъка на Хари Потър. Добре. Да, леко дразнещо. Да, леко дразнещо. Не леко дразнещо, ми беше отвратително, защото гласа ми беше сив. Гласа ни също има цвят и ние трябва да внимаваме. Като това пък е съвсем друга наука. Сега на това няма да се спираме, само ще ви го загатна, защото можете сами да си намерите информация. Ако още книгата съществува в онлайн пространство, в книжарниците, а не в онлайн. Ама език на тялото, аз казах да не ме гледате. Да, добре, браво. Защото гласа беше сив. Говорим за 4 цвята на гласа и всъщност пак червено, жълто, зелено и синьо. Жълтия цвят е цвета на приятелството и ние така трябва да влезнем при клиента. Ние трябва да влезнем с жълтия цвят. Ние трябва да влезнем като приятели. Ние трябва истински да се интересуваме от него. Ама не просто да задаваме този ужасен за мен въпрос. Как сте? Нали, защото това е фалшив въпрос и ние получаваме фалшив отговор. След това трябва да минем през зеления глас. Зеления глас вече ни показва, че ние искаме да разберем как наистина се чувства нашия клиент. Синия глас е гласа на авторитета и червения глас е гласа на страстта. Когато тръгнем да затваряме сделката, след като вече сме показали, че ние сме авторитет и това, което продаваме, задължително ще помогне на нашия клиент, ние включваме много емоция, която искаме да я предадем на клиента, а в случая аз се опитвах в първия вариант да ви говоря с сив глас. За съжаление, такова обучение вече няма къде да намерите. Аз съм имала късмета да присъствам на такова обучение преди много години, но разработчика на тази идея, че гласа има цветове, е един много добър журналист, вече не е на този свят, мир на праха му, и никой не продължи неговото дело, но има книга, която, обаче не се сещам как се казваше, но той се казва Чиро Импарато. Ако напишете Чиро Импарато, можете, сега ще ви го напиша, за да си го изкупи. Чиро Импарато. Да можете да намерите книга, тя има и диск, и ако сте двама души, които учите цветовете на гласа, и ако правите достатъчно много добри упражнения, можете да се научите. Да не правите сив глас и черен глас, а пък черния глас е гласа на омразата, която много често собственици на бизнеси все още практикуват. Колко пъти казах това или онова, че даже и обиждат, нали? Но това не работи. Приятелство, доверие, авторитет и страст, това са 4 фази на разговора,
които задължително трябва да спазвате, обаче това е толкова трудно, аз където съм го учила, даже и аз не го спазвам, но даже и малко да станем по-добри в това, което правим, пак ще има полза, така че потърсете книгата, една от най-полезните книги за комуникация, които съм чела. Тук сега ще ми кажете, ти ми говориш за някаква ядрена физика. Не е вярно. Това, което ви казах, всъщност изобщо не е ядрена физика, а е нещо, което всеки един може да научи, стига да може да положи малко усилия върху това, което иска да направи. А пък продажбите толкова се развиха последните години. Първо, последните 20 години много се развиха заради невронауката, а пък след COVID всичко се обърна наопаки, защото те толкова много ни наплашиха, че доверието, което е важно за продажбата, вече ако е трябвало да имаме такава доза доверие, в момента то трябва да е такова от страна на клиента, че да можем да продадем. Просто станахме в пъти по-мнителни към това, което ни казва от срещната страна. Той има, разбира се, и други причини за това, но сега няма да говорим за това. Всичкото това, което ви го казах, ако искате да го научите, има и много информация в интернет. Можете и оттам да си почерпите информация за повечето от нещата. И тъй като целта на бизнеса е да създаде клиент и да го задържи, а пък ние търговците сме тези, които създаваме клиенти, които търсим клиенти, понякога така се получава, че цялата фирма работи срещу нас, особено ако сме в голяма фирма. Там има много отдели, които нямат никаква представа какво значи клиент, какво значи да се обслужва клиент, какво значи, че всеки продава в фирмата, даже и склададжията, даже и шофьора. И много често самите отдели във фирмите ни пречат ние да се справяме по начина, по който ни се иска. Но пък много често започнах и да правя търговско обучение за нетърговци. Защото собствениците на бизнес разбраха, че колкото и да обучаваме търговците, ако другите отдели пречат, ние имаме много пропуснати ползи. Това винаги си го повтаряйте и го казвайте даже и на шефовете си, че вие търсите клиенти, пък след това другите отдели ги гонат, разбира се, по подходящия начин. Сега не, още не сме тук. Искам сега да спра тази презентация, после пак ще я споделя и искам да ви шерна една разработка, която правихме. Дано да успея, че много сложно се получава. Тук Сашо много малко права ми е дал. Ама някак си трябва да намеря това, което искам да шервам. Да ще стане. През това време, вие, ако имате въпроси, аз докато се мъча да направя нещо, което е много трудно. Стана. Виждате ли го добре на екран или не съвсем? Това е първата част. Като си направите скриншот, въпреки че аз на Сашо може би ще му го изпратя на имейл и той ще ви го изпрати на имейли и на вас. Въпреки че трябва да го променя, за да мога да ви го изпратя на имейл, защото тук има думата трактор, а пък аз съм разписала, че
Само за този клиент ще работя с предмет на дейност, който има трактори. А така, ако го направим, по-добре ли го виждате или не? Може би не. Сашо, ти ще ми изпратиш ли тия имейли? Ма не, всъщност аз ще го изпратя на тебе и ти ще им ги изпратиш, нали? Сашо? Давам ви втората част и след това ще го разискваме много накратко. После като ми изпратиш това, аз ще го пусна в Легиона заедно с твоето обучение. Ма аз може би трябва да го променя да е по-общо. Да, добре. Ще се разберем. Ето ви първата част. Ето ви втората част. Беше по-добре цяла страница ли да го сложа? Кажете ми, ако е да, напишете да. На цяла страница, добре. Хоп, готово. Ще ви дам 1 минута, за да го прочетете и след това ще го разискваме. Засичам ви 1 минута и млъквам. Една минута мина. Имате ли нужда от още време? Добре, започваме да го разискваме. Сега, какво се говорим с клиента? Казахме, методологията е ПОПВК. Психологически обусловена поредица от въпроси към клиента. И тук вече имаме възражения. Кои са най-многото възражения, които възникват? Че имаме конкуренти, защото каквото и да продаваме, ние изобщо не сме, за щастие или нещастие, единствени на пазара. И тъй като над 70% от възраженията са за конкурентната алтернатива, ние най-много работим по тези възражения. Какво си говорим? Сашо, искаш ли с тебе да го разиграем, да имаме 2 гласа? Разбира се. Добре, кой е търговеца, кой е клиента?
И ти си търговец, аз съм клиента. Добре. Значи, ти си господин Иванов, пък аз съм Дафина. Не, Добре. ти си господин Попчев. Ще си говорим с истинските имена. И идвам при тебе и ти казвам: здравейте, господин Попчев! Много се радвам, че днес можем да говорим за това, от какво имате нужда. И да, вие много добре знаете какво ползвате в момента. Ползвате марката АБВ, която абсолютно е доказала своите качества във времето. Работите с марката АБВ повече от 10 години. И знам, че се доверявате, знам, че получавате много неща, от които имате нужда, но представете си, че можете да получите същото, но с много по-ниски разходи. Какво всъщност най-много ви харесва в АБВ? Не мога да ви кажа точно сега какво точно ми харесва, но до тук начина, по който работим с тях, е, че не създават проблеми в съвместната работа. Надежни са към днешна дата. Супер! Надежността е много важна в днешно време. И никой от нас, разбира се, няма нужда от допълнителни проблеми. Всички си имаме достатъчно. Но ако се замислите, ако имаше подобен продукт на този, който ползвате, продукта АБВ, който не само, че не създава проблеми, ами ви спестява и много допълнителни разходи. Забелязали ли сте с колко ни се увеличиха разходите през изминалата година? Сигурно се увеличиха. Всичко поскъпна, и горивото поскъпна, и не само то. Добре. Това наистина е много важно, да можем да пестим и от гориво, или в случая, ако имате продукт, който продавате на завод, той ще пести разходите за електроенергия. Ако продавате примерно застраховки, те ще пестят, можете да направите такава, т.е. не да направите, вие гарантирано имате такива програми, при които почти нищо не се губи, а в последствие клиента си има спестените пари, но има и застраховка живот. Ако продавате консултантски услуги, на база на тези консултантски услуги, вашия клиент ще може или да се увеличи приходите, или да се намали разходите, или и двете. Ако имате сватбена агенция, както тук имаме собственик на сватбена агенция, вие какво всъщност тогава можете да кажете на вашия клиент? Вие какво ще му спестите? Време плюс пари, нали така? И тук трябва да намерите какво всъщност пестите за клиента или какво му давате. Това трябва да ви бъдат уточняващите въпроси, като най-често ние правим поредица от поне 4-5 уточняващи въпроса, за да можем да задълбаем това, което казваме на клиента. И така, много е важно да може да се пести. Намаляваме разходите или увеличаваме приходите или не знам си какво си, и на годишна база
очевидно можем да сметнем колко ще бъдете по-добре при този вариант. Как бихте се почувствали? Ако можете да върнете тези пари обратно в бизнеса и да го развивате още повече по начина, по който вие искате. Как бихте се почувствали? Сигурно ще се почувства много добре, обаче човек сега съм свикнал и с АБВ и не съм много убеден, че ми се иска да рискувам, да пробвам нещо различно и ново, което не познавам. Разбира се, никой от нас не иска да пробва нещо ново, ако има нещо работещо. И всъщност по-голямата част от нашите клиенти ми казваха същото, преди да пробват нашия продукт и да видят как всъщност те могат да си подобрят работата. Бихте ли искали да запишем час с питанка, за да ви направим презентация, без, разбира се, да поемате какъвто и да било ангажимент? Само ми се иска да можете накрая да вземете информирано решение. Замисляте ли се изобщо някъде в бъдещето да решите да пробвате и нашия продукт без никакъв ангажимент от ваша страна? Кога? Ето, аз си отварям календара на телефона. За кога искате да демонстрираме продукта? Що ме без ангажименти, другата седмица можем да се видим. В колко часа да си запишем с питанка, за да не се издирваме след това? След това ще ви напомня по имейл. Сряда, 18 часа. Добре, записвам си и аз сряда 18 часа и сме готови. И сега видяхте, тук ползваме основно фунията на задаване на въпроси. Но вмъкваме и спим продажби, задълбаваме проблема, вмъкваме и хипнотичните изрази, отдолу са ви написани, и по този начин той, разбира се, Сашо, можеше и да ме отсвири. Защото ние не сме казали тук коя среща поред е с клиента. Обикновено първия път, когато се опитваме да изместим конкурент, който е 10 години конкурент в тая конкретна фирма, на която се опитваме да продаваме, или на това конкретно физическо лице, нещата изобщо не ни се получават. От първия път почти никога не става. Но тъй като това не го бяхме уточнили, Сашо реши да следва скрипта. Аз много се надявах да ме отсвири, ама той не ме отсвири, защото тогава вече действаме по съвсем друг начин. И ако следвате това, значи, трябва да си направите ваша разработка за вашия бизнес, задължително. И трябва да го репетирате. Сашо казва, учим се да рецитираме стихотворения. За пореден път го повтарям, защото се влюбих в това. Да рецитираме. Стихотворения трябва да си го научите наизуст, за да не запецвате. Защото запецнем ли, имаме ли едно най-малко съмнение в това, което казваме, нещата всъщност изобщо няма да ни се получат. Спирам да споделям екрана. Не, всъщност споделям за пореден път старата ни презентация. Ако я открия наново, много сложна работа. Докато я откриваш, Да. само да вметна в това, което и ти казваш с стихотворенията. Хората са направили изследвания преди 10 на години, което са изследвали над 6000 търговци и са искали да видят защо има търговци, които са в една и съща фирма, с едни и същи менеджери, в един и същи град, минали са едни и същи... Всичко е едно и също. Защо има 2%,
които продават 10 единици, ако средно другите продават 2. Какво отличава тия топ 2% от другите 10? И всъщност изследването е открило само две неща, че ги отличава. Първото е, че тези най-добри топ търговци говорят много просто, за разлика от другите 98. И второто, което ги отличава, което беше по-интересно за мен, всъщност е, че освен, че говорят много просто, говорят винаги едно и също. Така че какъв е извода, ако искаме да влезем в този 2%? Че трябва да си напишем някъде на един лист нашето стихотворение, което ще е различно моето от на госпожа Петева, и най-вероятно ще е различно от госпожа Димитрова, и най-вероятно малко ще е по-различно от госпожа Дамянова. Ще седна с някой ментор да го напиша, за да съм сигурен, че това, което съм написал, е смислено, правилно и включени всички тези неща, които госпожа Дамянова ни споделя, за да знам, че е професионално написано. И после го научавам наизуст, за да мога да го казвам с интонацията, така че, това също, което си споделихме преди малко, да мога да го кажа с интонацията, с втория начин, който госпожа Дамянова го каза. Даже и по-добре. Даже и Но по-добре. за да можеш да го кажеш, трябва да го знаеш наизуст, защото мозъкът може да прави едно от двете неща. Или мисли какво да кажа, и тогава не можеш да го кажеш с чувство, или ако го знаеш наизуст, тогава мозъкът ти позволява да го кажеш изразително и да вкараш емоции, енергията, която госпожа Дамянова спомена, и тогава шансовете на продажба се увеличават драстично и уния 2% те били умни. Написали са си скрипта, научили са го наизуст стихотворението и просто броят колко пъти ще го кажат. Ако има нужда в началото, малко го моделират стихотворението. И оттам нататък равно брой срещи, равно на брой продажби. Ма трябва да се постараем преди това и да направим нещо, за да се научим. Така че тези всички неща, които госпожа Дамянова ви казва, са според мен ултра важни. Трябва да знаем какво говорим и трябва да се научим да питаме. Ако нещо изобщо ще запомните от днес, първо научете се да питате, да задавате въпроси. Нищо, че си мислите, че знаете отговора. Пак питайте. И второ, разигравайте си скрипт, най-добре с някой колега, разбира се. Разигравайте скрипт и ще видите как се проваляте нон-стоп. Когато тръгнете да играете с някой, не играете ли, няма да можете да си подобрите продажбите. И сега, тъй като няма как толкова много време да ви отнема, и то по ваше собствено желание, аз имам за вас един подарък. Тази наша менторска програма, която е myjobistosell.com, имаме 9 модула. Модулите могат да се купуват отделно, могат да се купуват и заедно. Стойността на цялата програма е 1416 лева. Аз съм ви направила код за отстъпка, казва се купон в програмата, който го виждате под QR кода и можете да получите достъп до всичките 102 видеа, което всъщност е цялостната методология по продажби, пътя на продажбата, психология на продажбата, как да обслужваме клиенти, как да се справяме с възраженията, какво значи follow-up процес, никой не го спазва нито в България, нито по света. А това са последващите стъпки, след като клиента ни е казал не. От първия път най-вероятно ще ни каже не. Най-вероятно е да ни каже да, между 5-я и 7-я път, но много търговци стигат максимум до 3-я път. И всъщност за това толкова малко търговци успяват да затворят толкова сделки, че да кажат, аз съм по-най, нали? Аз съм най-добрия тук в нашия бранш. Та с този код за отстъпка, вие ще получите достъп до платформата за 99 лева с ДДС. Който иска, може и фактура да му издадем. Ако има фирма регистрирана по ДДС и директно тогава колко става 70 и колко лева. И това ще важи следващия половин час
Аз си слагам часовника да ми звъни след половин час, за да се обада на IT отдела и да анулират купона за отстъпка. Като разбира се, това изобщо не е задължително. Щом учите при Сашо, аз Сашо съм го признала като експерт в областта, той също може много да ви е дал, но ако искате допълнително нещо да си подарите за новата година, можете спокойно да го направите. Даже и не знам колко процента отстъпка е това. Това ви е QR кода. Купона е My Job is to Sell 210125 и е валиден за половин час. На едно място събрано всичко, което не е приписано от американски автори, които много често пишат неща, които са страхотни, ама ако продаваш в Щатите или в по-развитите икономики, където ситуацията е абсолютно различна от нашата. Ако искаме всичко на едно място събрано от А до Я по отношение на продажбите, тъй като това е продажба, също ми се струва една много добра сделка. Така че аз бих си купил, за да имам нещо, което мога от време на време да разлиствам и да виждам, ако виждам повече проблеми с възраженията, отивам на глава възражения. Ако се чудя как да намеря повече клиенти, отивам главата на белязване. Така че ми е нещо като наръчник. Да, и то важи за всеки бизнес и важи за България. Което е най-ценното. Което, защото има много тренери, и аз и ти ги знаем, които прочитат 5 книги, преписват някакви неща, преподават, а то това е от по-миналия век и не работи отдавна. А пък това е на база на моя практически опит. Повече от 20 години като тренер и повече от 10 години като създател на тая методология. Как да комуникираме, какво да си мислим за нас, какво да си мислим за клиента, как да го питаме, какво да му кажем, какви да са ни стъпките на продажбата, как да се мотивираме. Не виждате. Добре, ей сега ще ви напиша. Финалната цена, след като използвате купона, е 99 лева. А сега ще ви го препиша. Емоцията и задаването на въпроси адекватни и емоцията, докато задаваме въпроси, са нещата, които и да не искаме, ще трябва да ги овладеем, защото това идва. Предполагам, че го виждате всички. Английска е книгата и е съвсем нова и говори за изкуствения интелект в продажбите. Така че ако не започнем да инвестираме в нас самите и си мислим, че така ще продължи както и до момента, ще бъдем много скоро неприятно изненадани. Сега тук Дафина много хора пишат, предполагам, че виждаш, че искат да платят, обаче не намерят, не могат да го направят. Купона за отстъпка, значи като влезнете в златния пакет. Я чакайте, аз ще влезна от другия компютър, за да мога направо да ви казвам. Да навигираш. Аз си купих, за да видя дали работи. Така. Сега влизам и аз да купувам. Чувате ли ме добре, че съм надалече? Да. Ние добре, но чуваме. Добре. Даде ми на мен, че купонът е невалиден. Чакайте сега. Не сте го написали правилно, при мен стана. Значи ако при един става, значи не е проблема в телевизора, ами в
Пишещия. Да, Тук го пробвам, защото винаги пробвам, купих. всички букви са големи. Да, Вижте, че сте с големи букви. Няма място за въвеждане. има. Пишете добавяне в количката първо. Първо пишете добавяне в количката, това, което е 1416 лева. Да, качвате в количката, аз казвам по-силно тук. Качваме в количката това, което е 1216 лева. Да. И отдолу пише купон. И отдолу пише купон. Да. При повечето обаче не се получава, Делфина. Те получава ли? Мгм. Може Като ли се, банкова сметка да си направим преводите? Може. като се отиде в количката на златния пакет 1416, го обръща в бронзов на 699 лева. 699 лева. И оттам не позволява. А при мен даде, че кодът е невалиден, но може би трябва да Ние си трябва направим да вземем първо златния профил. пакет, нали? Златен пакет, да. Да. Трябва ли да се регистрираме предварително с имейл и парола или не? Да, да. Значи всички са регистрирани с имейл и парола. Значи, като отидете на златен пакет, отдолу виждате регистрация. Здравейте, аз само да кажа, че сметката ТИЗа с кодовете RZBB, те, доколкото знам, вече не съществуват. На мен ми се получи. Нали, даде ми 99 лева плащане на банков превод и така нататък. Обаче ми дава Корекс Консулт България ТОД, ОББ и БГ05 RZBB. Браво. Значи не са го сменили. Ама това можем да го сменим. Да, можете да напишете сметката, да се я препишем и да го платим. Аз така или иначе ми излезе, нали, стигнах до там. Добре. Сега ще ви напиша сметката в чата. Добре. Ама тук Людмила пише, при мен нищо не излиза. Може ли вие да им кажете, защото аз мога да влезна само като администратор. Вие да им кажете какво видяхте, за да може и те да го направят, който иска. Ами аз като влязах, нали, с QR кода, след това то ме пита, нали, дали имам купон. Аз си написах, нали, добавя го първо в количка, след това, нали, имам ли купон, си написах купонът и то директно ми даде новата цена. При мен абсолютно нищо не излиза. Виждам златен пакет, цената 1416, добавяне в количката, кликам на добавяне в количката и абсолютно нищо не се случва. До тук. А при мен е току-що даде лимитът за употреба на този код за отстъпка е достигнат. Няма лимит. Нищо не се случва при мен. Просто. Еми добре, това ще го оправим. Аз сега ще ви напиша моя имейл. Защото да държиме цялата група не е много хубаво. Предлагам да напишеш твоя имейл и всеки, който има желание да ти напише,
и да стигне до края в удобно за вас двамата време. Да. Да, при повечето ли се получава, така че ако обичате, пишете на госпожа Дамянова на имейла, тя ще има вашия като напишете и там ще се разберете как да го направим, което значи проявили сте интерес в времето, което... Времето, което е казано, да. Да. Ма А трябва може да ли ти пише. сметката все пак? Сега ще ви изпирам. Секунда. Така, спирам да споделям. Тук някой ми пише, купона не съществува, защото е написан с малки букви. Аз с малки букви ли съм ви го написала? Да, може би. С големи. С големи беше, не знам, аз с Той големи. с големи букви. Да, той го е написал с малки. Може би грешката е при мен, ако аз съм ви го написала в чата с малки. Не, с големи букви си го написахте, така ще го ведахме, но пак дава различни неща. На Ще всички се ви свържем с вас. това е нормално на всички да дава различни неща. Свикнала съм. Така че ще ми пишете имейл. Аз ще бъда в офиса поне до 8:30-9. Така че... Питайте. Въпроси имате ли? Имаше един въпрос, който и аз исках да задам в чата, го прочетах. Когато ви откажат първа среща, как подхождате за втора? Много просто. Дигам телефона. Всъщност, то зависи как продавате. Дали продавате по имейл, аз по имейл изобщо не препоръчвам, защото по имейл не може да се продава. Имейл е много мъртво нещо, там има само думи. Аз обикновенно продавам по телефона или ако имам много време, което в последно време не ми се получава точно така, пала колата и тръгвам по промишлените зони или по офис сградите. И това всъщност последното много малко търговци могат да го направят, защото се притесняват. Но тъй като аз продавам 30 години, не се притеснявам, и знам какво да кажа като отида. И разбира се, че първия път никой не иска да си говори с мен, никой не иска да ме чуе. И аз казвам, добре. Обаче, тъй като моето намерение е да мога поне да ви разкажа за това, което ние можем да направим за вас, за да имате, и тук изреждате какво? Подобрения, спестяване на разходи, емоции, сигурност, каквато ви е точката на продажба, но всъщност трябва да имате поне 3 неща, които да са ви точка на продажба. Не може само да пестим пари, не може само да печелим пари. Трябва, разбира се, да включите и емоциите. И аз казвам, тъй като моето намерение е поне да ви разкажа много накратко и казвам 7 минути. 7 минути ще ми дадете ли, за да можем да се срещнем, като за 25 години, откакто продавам много активно, ми се е случило веднъж да си тръгна на 7-та минута. Иначе обикновенно срещите ни продължават много дълго и обикновенно продавам в един или друг момент. И след това си намирам защо да отида на следваща среща. Пиша им имейли, изпращам им научни изследвания. Това за моя бизнес, за това, което аз продавам. Питам ги някакви неща, научила съм нещо е проработило при някой друг. Или пък направила съм каталог, тичам да им отнеса каталога. Или искам да се видим, никога не изпращам каталог по почтата, между другото. Или пък намерила съм някаква книга, която е за тяхния бизнес. Купувам книгата, нося книгата. Зависи какво продавате. Зависи какво продавате. Благодаря. Извода е, че просто трябва да сме устойчиви.
Трябва да сте много упорити. Трябва да сте много упорити. Много упорите. Пиша ви тук в чата. Пишете ми мейл, за да ви напиша банковата сметка, защото банковата сметка ще си я дам само по имейл. Тук няма да я изкопирам за нищо на света. Но ми напишете имейл на мен. Защото аз, когато затворим срещата, когато затворим митинга, аз нямам достъп до вашите имейли. И ми се ще сега веднага да ми пишете, за да мога да регистрирам и IT-тата да направят така, че купона да продължава да работи за вашите имейли, т.е. те могат да ви го направят ръчно, ако ще плащате по банка. Други въпроси имате ли? Обучението за въпроси, други въпроси няма. По обучението за въпроси, други въпроси няма. Супер. Което значи, че беше според мен изчерпателно, за което искрено благодаря. Ще има запис. Някои от нещата със сигурност, поне аз ще си пусна записа, за да се върна на някои от неща от презентацията, защото поред мен бяха много ценни, които можем да използваме. И за това искам да благодаря още веднъж на госпожа Дамянова, че отдели от ценното си вечерно време за нас и също направи нещо да станем поне с малко по-добри, защото няма как да станем от тук, но можем малки крачки да вървим напред и в крайна сметка да се борим с изкуствения интелект, който идва. Пък имаме неща, които той няма да има и затова ще трябва да ги научим, защото иначе ще ни заменят като търговци. Точно така. Точно така, ама няма да ни заменят, защото ние ще продължаваме да учим. И тъй като, затова казвам, че трябва да продължаваме да учим, защото иначе, както обичам да казвам, ако нищо не се развиваме, след време, като търговци, ще вземат една четчица и ще наотриват костите в пустинята, като на динозаврите, защото те не са се аклиматизирали. А пък тези, които са аклиматизирали, още ги има. Та да не ни откриват костите, да не ни отриват костите с четчица, ви предлагам да се еволюираме. Да, точно така. Сашо, аз само искам да кажа, тук виждам имейлите, кой какъв имейл ми е изпратил. Значи първо Севдалина е успяла да... не е успяла, тя иска банков превод, значи ще изпрата банката. Аз няма да затворя, само да кажа, извинявай. Тези, които имат работа или няма да си купуват или успяха да си купят вече, им пожелаваме страхотна вечер. Има какво да научим. Най-вероятно ще направя всичко възможно да продам идеята на госпожа Дамянова в някакъв момент да дойде нещо още да ни разкаже, ако успея да й го продам. Ще задавам въпроси и тук виж, по някое време през годината успеем пак да си откраднем нещо от нейните знания. Ще видя, ще пробвам. То ще стане ясно. Така че на всички пожелавам страхотна вечер. Оставям среща отворена, за да седи отворен чата. Добре, добре. За да може, който има желание нещо да комуникира вътре вече по отношение на да се възползва от кода в момента. Така че на всички останали страхотна вечер. Можем да изключим и записа. Да. И